планирано беше това мероприятие заедно с нашето вътрешно министерство, показва, че сме им обърнали внимание. Вече сме успели, говоря от името на Балканите, да направим така, че да ни обърнат внимание. Повече от 10-15 години, 20, като и косовски министър на вътрешните работи, сега тук Балканите, не предизвикваха интерес. Не предизвикваха интерес, защото ние сами си го правим. Войни, масово унищожение, разпаднаха се държави в кратък период и Балканите отново станаха един вътрешен погреб, незаслужаващи внимание. Радвам се, че с започването по време на нашето председателство и слагайки темата Западни Балкани и въобще взаимоотношенията на Балканите, многото процеси след това, които последваха, трайно, включително и с днешното мероприятие, поставиха тази тема в центъра на вниманието и на моите европейски колеги, и на колегите от Съединените щати. Надявам се скоро Северна Македония, вече 30-ти член на НАТО, да покаже разликата в развитието си, която си в това семейство. И в същото време очаквам с повече разум останалите държави, които искат да се присъединяват към Европейския съюз и НАТО, много внимателно да си премерват поведението и стъпки. Разкрачената поза не е полезна за никого. Или си в НАТО, или не си в НАТО. Или си в европейското семейство, или не си. Да, може да се дадат примери с Австрия и Швейцария, но да, са процеси, договорени след войната и то между великите сили, да ги наричаме така. Трудно е на Балканите да има такава държава, която да играе такава роля, колкото и да ни си иска. Всеки иска военен неутралитет и по възможност мощна банкова система. Само че не зависи от нас самите на Балканите. Вече има дата за среща на върха на Европейския съюз с Западните Балкани по време на председателството на Хърватия в Загреб и съм изключително щастлив, че колегата Пленкович не се поколеба и също сложи тази гореща тема. Защото дори и днес към Хърватия и Словения, Сърбия и Косово, не можем да кажем и Босния и Херцеговина, че процесите са приключили и че всичко е наред. Но темата стои. България ще я сложи още два пъти на масата през следващата година. Това е като съдомакини на Берлинския процес, заедно с колегите от Северна Македония. Това е изключително важен процес, защото в него участват премиерите на Великобритания, независимо от Брекзита, с Борис Джонсън, разговаряме, че той няма да се поколебае да участва с всички сили в този процес. Канцлера на Германия, канцлера на Австрия, премиера на Полша, премиера на Италия. Един изключително сериозен форум, на който и лидерите на Западните Балкани и външните министри ще участват. Но днес поздравявам още веднъж колегата Маринов, републикански институт и благодаря на всички вие, експерти, министри, които сте дошли тези няколко дни в София, защото голяма част от вас са тези работни пчелички, които могат да направят този процес изпълним. С края на Йордания вече сме определили датите 27 и 28 май.
процеса АКБА ще бъде в София. Много от вас, които прецените, всички са поканени, разбира се, ще получите поканите, но знаете, това е един огромен... Те са два форма и двата ще бъдат в София. Екстремизма, контраекстремизма, радикализма. Така че 27-8 май с краля на Йордания ще сме домакини на това мероприятие. Вие също сте добре. Защото на Балканите това е едно изключително... Една изключително тънка линия. Защото ние винаги сме си живели мирно, обичаме се и по линията на радикалния ислям или по линия на религията, нека да кажем, за да не накърниме ничии чувства. Защото и в България има мюсюлмани български. Изключително толерантно си живеем с тях. Даже мога да кажа, че и това е принос на всички политически партии или почти всички в България за тази етническа толерантност, която имаме последните 30 години. Пример за етническа толерантност. Така че на две нива искам да разделя колко е важно да се сътрудничи. Първо на вътрешно ниво. Не случайно на този форум, освен вътрешно министерство, лицето на неговия министър Маринов, главния секретар, във всички формати участват и началниците на специалните служби. Разузнаване, контраразузнаване, военна информация. Много е важно вътре във всяка една от вашите страни бързия обмен на информация да е факт. Второ, на ниво Западни Балкани или Балкани, защото ние и тези държави, които сме в Европейския съюз, също сме част от Балканите и по никакъв начин не се различаваме от вас. А обменът на информация, движението в тези общности е изключително бързо. Така че трябва на ниво специални служби, вътрешни министерства да обмените и да имате този мигновенен обмен. Защото разстоянието са такива, докато си пратите писмата, докато дойде информацията, въпросният поец вече е минал от една държава в друга и същата процедура, която се направи там. Трето, на ниво вътрешни министерства, чисто политически, споразумения, документи, които да позволяват на вашите служители максимално бързо да работят. Когато ме представяха като кметник, като премиер, 5 години съм работил тази работа като главен секретар. Няма държава от тези, които сте тук, с моите колеги да не сме правили операции или да не сме работили заедно. И затова искам сега, когато имаме политическата власт, да създадем младене всички инструменти, да помогнем на колегите, където ги няма в Балканите, да имат политическата подкрепа да работят бързо и спокойно, законодателно, ако трябва, по всичките тези теми. Виждате, няма малки, няма големи държави. Няма такива, които да могат да кажат, нашите специални служби или нашите вътрешни министерства са готови да откликнат на всякакви предизвикателства. Точно обратно. Тези, които ние знаем за най-добри или сме признали за най-добри служби, първите понесоха най-тежки удари и се издъниха най-добри. От атентатите на Съединените щати до Лондон, Париж, Брюксел, мога да дадем много пример. Така че с много усилия, с много приятелство тези срещи са много важни. Много е важно в нашата оперативна работа да знаеш от другата страна телефона, кой стои. Да сте се виждали, да сте се срещали. Затова ние участваме и във вашите мероприятия, за да може да има този чисто и физически контакт
на познанство между и доверие между службите. Така че в тази сфера ще продължиме да надграждаме и за нас като балканци е много важно да не оставиме нито на европейците, нито на американците да загубят интереси към нас. А точно обратно. Защото когато са сигурни в Балканите, инвестициите са по-големи, брутният вътрешен продукт става по-голям, доходите на хората растат и тогава много по-спокойно се работи. Няма да се повтаряме пак за инфраструктурните проекти, които са изключително важни. Няма да се повтаряме за това, което правим в момента в много сфери. Чисто политически, това е знакова среща, подпомага процеса АКАМА на 27 и 28 май, който ще проведем в София и мисля, че поредният опит или поредното доказателство по-точно за работата ни с Републикански институт, чисто като партиен лидер, го казва. Дълги години малко стояхте по-назад. Грешка. Скоро. Защото фондация Конрад Аденауер, фондация Канцлайдер работиха много по-активно от вас, не само от българските, и с балканските политически партии. Но, както и с президента Тръмп, когато си говорихме в Белия дом, Америка обикновено малко по-бавно, като по-голяма машина. Стартира, но като стартира, вече са необратими процеси. Пожелавам ви наред със всичко да погледнете и София. Един много хубав град и, разбира се, ползотворна работа в